Дали да извъня. Какъв беше последният ремонт, който правихте у вас? Пода. Сменихме пода. Ти помагаш ли в работата? С каквото мога, да. С какво помогна? С изнасянето на старите. Ключа на лампата, баща ми го смени. Ти допринеси ли с нещо за тази смяна? Държах му отверката или там не знам какво беше. Добре, с какво ви затрудни? Беше тежко. Според мен това хамалската работа не е за жени. Добре, момичета, чуваш ли за фикс? Не. Фикс е приложение, в което може да намерите майстори различни. Пример за ВИК, за инсталация, какво сетите. Задавате там бюджет и то ви излиза, нали? Какви майстори има? Това е нашето приложение. Баща ми е строител. Той е строител, така ли? Той е колега. И аз съм строител. Дали? Дали да извъня. Не знам тази песен. Ясно. Надам и Джия. Имам един подарък за вас. Имам една отверка и една рулетка. Рулетката е 3 метра дълга, а отверката е 20 см. Коя е по-алчна от вас? Не знам на какво да дам. Или две са алчни. Размер няма значение. Не, няма. Има, ама... Чак, имам, ама, изкажи се. Подхода е важен. Да. Кое? Входа. Подхода. Аз ще входа. Не, подхода. Той входа е важен, ама. Аз ще избера тогава. Добре, научи бонче. При теб. При теб отива рулетката. Благодаря много. Да си мериш там гипсокартона в Да. банята. В Благодаря. кухнята. Да, и на банята ще правим ремонт. Това е банята. Малко ли ти е банята? Не е от най-големичките, но... Интимна. Да. И интимна банята ти.